Сънят е част от нашето съществуване. Толкова много сме свикнали с него, че не забелязваме колко неизвестни съдържа. Неговата природа е почти напълно непозната. Човекът може да надникне в космоса, но не може да се спусне в дълбочината на съня. Науката изследва неговото влияние върху физическото тяло, но не обяснява защо произвежда видения. Докъде стигат познанията ни за съня? И какви екзотични теории ще бъдат отхвърлени или доказани от бъдещето? В студиото е доктор Петър Чипев, специалист по белодробни заболявания и медицина на съня. Добре дошли в студиото на Знаците. Добър ден, благодаря за поканата. Познат или непознат е сънят на съвременната наука? Може да се каже, че в по-голямата си част е непознат. Всъщност, странно, че един феномен, който ангажира толкова голяма част от нашето денонощие, всъщност все още остава до голяма степен непознат на науката и нямаме достатъчно ефективни методи за неговото изучаване все още. Защо сънят произвежда видения? Това знае ли се от науката? Защо имаме някакви изживявания по време на сън? Според някои учени, проучвани още от 77-ма година, се смята, че на практика в фронталните лобове на нашия мозък се генерира информация, която се сравнява с придобития, с информацията, която сме придобили в своето ежедневие. И в това сравнение се синтезира на практика и съновидението. От друга страна, по-модерните хипотези са, че сънищата отразяват някакъв вид консолидация на паметта, в зависимост от стадия на съня се обработва различен вид информация, която се запаметява или изтрива, и в този процес ние получаваме и въпросното съновидение или сън. Според научните концепции е информация, която ние си спомняме следствие на тези процеси, които, пак казвам, още не са съвсем изяснени. Но някои забравят много бързо съня и твърдят, че не сънуват. Има ли такива хора, които не сънуват? Ами, по-скоро здравите хора, които не си спомнят сънищата си, може да се предполага, че се будят просто в етап от съня, в който не могат да си припомнят съня си. Има и различни разстройства на съня, които могат да доведат до нарушена структура на съня и нарушено сънуване. Ако всеки ден човек си спомня съня, това е болест ли? Не, напротив, това е, по-скоро бих казал, признак на добро здраве. Защо при някои хора съновиденията са черно-бели, а при други са цветни? Това е като цяло рядко срещан феномен. Кое? Черно-белите или черно-белите сънища, като цяло по описание в литературата. Разбира се, може би всеки може да сподели собствен опит. Но не е и много проучен в дълбочина този феномен. Предполага се, че при различни, да кажем, афективни разстройства би могло човек да сънува повече черно-бяло във връзка с като цяло по-лишеното от нюанси възприятие на средата около, да кажем, при хора с депресия се наблюдават такъв тип черно-бели сънища, но пак казвам, това не е пак качествено проучено, защото така се случва, че някои сънуват цветно, повечето хора сънуват цветно, по-малко сънуват черно-бяло. Тоест, обобщим, науката не знае защо се произвеждат тези съновидения, какво означават те? Истината е, че науката не знае много голяма част от това защо се случват сънищата. По отношение на така визуалната информация в съня, може да почерпим интересен опит от наблюдения при слепи хора, да кажем, тъй като когато има такива проучвания, човек е роден сляп или е ослепял до 4-5 годишна възраст, на практика няма никаква визуална информация в съня му. И тези, които са ослепели в толкова рана възраст, нямат визуална информация. Които са ослепели след 4-5 годишна, имат. Тоест те споделят, че не сънуват нищо? Не, те сънуват, но не сънуват визуални сънища, както ние. А какво сънуват? Ами звукови, тактилни, такъв тип усещания. Това, което е на практика тяхното ежедневие. Те да, не виждат света интересно около нас. Но това е един вид индиректно доказателство за това, че сънищата имат връзка с това, което живееме в нашето ежедневие. Със земния свят, да си го кажем, да. Но има екзотични теории, искам за тях да поговорим, на Карл Густав Юнг и Зигмунд Фройд. Какви са да те? Ами, те не са екзотични. След Аристотел, който е на който е първият труд, касаещ съня, това е повече от 300 години преди Христа,
Следващия голям теоретик на съня и на сънищата, това е Зигмунд Фройд. Да, това може ли вече от Аристотел да започнем, 2000... какво казва той за съня? Сега те, неговите трудове, нали, са може би единствените, които са оцеляли до наши дни и повече разглеждат схващанията на тогавашните хора за сънищата, които са били, може да си представите, почти изцяло с така божествена нотка. Да, смисъл... но съгласете се, че и до сега човек не знае абсолютно какво представлява съня. Това е причината да има... е любопитно да се върнем от времето на Аристотел. Аристотел е имал научен подход към съня, какъвто е имал и Фройд, макар че аз бих поспорил дали психологията има наистина научен подход към каквото и да е, но... Например, Аристотел е смятал, че нашата сетивна система, сетивната нервна система се натоварва с информация в будно състояние и разбира се, те са имали съвсем различни разбирания и за анатомията на тялото като цяло и сънищата на практика са нещо като вълната, която се получава, когато падне капка вода в един съд с много вода, нали, се разсейват едни вълни. Това се случва и в нервната система според него. Капката вода е сетивната информация, която получаваме в будно състояние и тези вълни, които се получават, дават сънищата, когато заспим. Как точно става това, те не го обясняват, разбира се, но за него сънят е вид фантазма. Това е плод на фантазията, която, нали, е част от сетивната система според неговите схващания. И според Фройд, предполагам, сте наясно и поне вашите зрители, че сънищата той нарича съня пазителя на съня, т.е. съновидението е пазител на съня, защото той един вид маскира нашите подсъзнателни желания, които нали, подсъзнателното се опитва да ни покаже по време на сън. Концепциите и на него, и на Юнг са, че сънищата са нещо като микроскоп, да кажем, или шпионка, през която може да погледнем вътре в подсъзнаваното. Но като цяло концепциите им се различават по това, че Фройд, например, използва така наречения метод на свободните асоциации, за да интерпретира сънищата, което според Юнг много отдалечава анализатора от самия сън. Според Юнг на съня трябва да се гледа от нещо като кръг, в центъра на който е съня, т.е. нищо не излиза извън съдържанието на съня и съня носи конкретно послание за самата личност, за нас. Една пациентка на Зигмунд Фройд му споделила, че сънувала, че държи риба. И съответно нейната интерпретация била, че рибата е вид мъжки полов орган, нали, вид символ на това и тя го обяснява с това, че тя била имала любов, която не била споделена и един вид тя се чувствала ощетена, затова сънувала това нещо. От друга страна, Фройд го интерпретирал като това, че майката на въпросната му пациентка била зодия риби и при Юнг, друг негов пациент му разказвал, че сънувал някаква вид така лека жена, която много го нали, натоварила психически, възмущавал се на сън от нея и в съня си той я възприемал като неговата съпруга. Той интерпретира това като неговата анима, т.е. неговото женско начало, което е много занемарено. Т.е. той трябва да обърне повече внимание на своята така женска същност. Т.е. връщайки се отново към сънуващия. Тоест, това са различните концепции на двамата. Но... интересни примери. Ако човек сънува такива розови сънища, това означава ли, че има някакъв проблем сексуален? Не, напротив. Не винаги. Има пак научно така, на база научно натрупани данни. Мъжете сънуват по-често такива розови сънища, да ги наречеме, и те са някъде около 8% от като съдържание от сънищата, които сънуваме в своя живот. Има и други, например, това е летенето на сън, нали, никой от нас своите... Летени падане също се срещат. Никой от нас своите сънища, т.е. своето ежедневие не е летял, нали, физически, но въпреки това някои хора споделят, че сънуват как летят. Затова няма отново някакво научно обяснение, но пример Юнг това нещо го обяснява с
Това, че някои хора, да кажем, имат твърде високо самочувствие и твърде високо мнение за себе си, затова сънуват, че летят. Съня изглежда като една паралелна реалност. В действителност е нещо такова. В нашия предварителен разговор ми разказахте историята за китайския философ Джуан Цзъ. Може ли да споделите и за нашите зрители? Да, тя е известна история, поне в философията, пък и като цяло мисля, че много хора са я чували. Това е един древен китайски философ, който един път просто заспал и сънувал, че е пеперуда, която, нали, лети, чувствал се като пеперуда, бил щастлив от това, чувствал се свободен и когато се събудил, си припомнил за съня си, което го накарало да се замисли дали когато е бил заспал, той е сънувал, че е пеперуда, или в момента, когато бил буден, всъщност той е една пеперуда, която сънува, че е човек. До такава степен може да се оплетат тези реалности и това е съвсем, как да кажем, позволено, защото ние нямаме представа дали наистина съня не е някакъв вид паралелна реалност. Може би наистина е. Реалността в действителност е това, което нашия мозък възприема като информация от околната среда и ни създава усещането, че се намираме в една реалност. На практика, когато заспиме, никой от дразнителите около нас, които предизвикват тази реалност, го няма и мозъка продължава да работи, както всеки друг орган в нашето тяло, създавайки някакъв друг вид реалност, което е, може би, съня. Не знам дали ви е правил впечатление, но в съня също така може да има и съвсем различна времева ранг. Смисъл, мога да споделя от собствен опит. Аз обичам следобед да спя по 10-15 минути. Много често сънувам в това време. Сънища, които възприятието ми в съня е, че се случват в порядъка от час-два. Когато се събуда, виждам, че съм спал 10-15 минути. Не. Така че съня може да е наистина да се нарече друг вид реалност. Нали, не говорим за паралелни реалности и как да кажа... Непозната реалност в нашата. Ами, да, тя има някаква научна обосновка, има и връзка, както вече споменахме, да, между тяло реалността, тази, която е, да, физическата, и тази, която се случва само в нашата глава, в мозък. Обаче, когато говорихте за Фройд и Юнг, казахте, че може би това е канал към подсъзнанието, нали, според Фройд. И като стига до подсъзнанието, какво? Каква информация извлича от там? Нека направим тази забележка, че не съм психолог и не познавам в дълбочина техните концепции. По-скоро от медицинска така гледна точка съм се интересувал от тях. Но това, което те казват и което аз опитах да обясня, е, че съня маскира подсъзнаването. Той не го показва наяве, защото според Фройд, например, това е нещо, което би ни оплашило и би ни събудило. Тоест, ние трябва да интерпретираме по някакъв начин това, което се случва в съня, за да разберем какво се случва в подсъзнанието. Нали, съня не е така точния образ на това, което се случва в подсъзнанието. Черпи някаква информация, която е облечена в видение. Той пази съня, тоест сънищата пазят съня, като маскират подсъзнаваното, което излиза наяве, когато ние не сме будни и не потискаме съзнателно тези, т.е. несъзнателно тези желания от, нали, от подсъзнанието. Но пророческите сънища са факт. Може би всеки може да даде такива примери. Аз поне съм имала. Ако приемем, че са факт, трябва да приемам, че ние можем да гледаме в бъдещето, което не мисля, че има научна така концепция, която да го приема това нещо. Според Юнг, например, това е така. Смисъл, с неговите разбирания за сънища. Колективното несъзнавано, да, той работи в тази. Ами да, и той дори пак с примери смята, че, нали, с примери от неговата практика, обяснява как негови пациенти са имали пророчески сънища. Сега аз също бих могъл да кажа, че съм сънувал неща, които на другия ден се случват, примерно. Едно към едно, разбира се, но до някъде трябва да имаме предвид, че може да става и за някакъв вид самозаблуждение или случайност, което е по-редно да приемем на фона на това, че не познаваме в дълбочина сънищата. По-погрешно е да приемем директно, че да, ние сме някакъв вид пророци и може да четеме бъдещето по своите сънища. То даже не е теория, не е хипотеза, предположение, че съществува едно информационно пространство, което са събрани минало, настоящи и бъдещи, и ние чрез подсъзнанието се свързваме там.
Непознаването на материята позволява всякакви такива свободни интерпретации. Аз лично не вярвам в това. Някакво обяснение, но нещо необяснимо, затова може би хората го приемат. Не, със сигурност нещо, което трябва чак толкова да се задълбочаваме, смятам аз. Да. Докато ние не получим някакво научно обяснение за тези неща поне. Съществува ли осъзнато сънуване? Да, тоест човек да може да си управлява съня по някакъв начин. Съществува осъзнато сънуване. Осъзнатото сънуване е на практика възбуждане на центрове в мозъка, които отговарят за нашата метакогниция, т.е. за нашето възприемане на тук и сега. Това е нещо, което го няма по време на сън. И когато тези центрове в мозъка по някакъв пак неясен механизъм се възбудят, ние изведнъж осъзнаваме, че спим и сънуваме. Горе-долу 50% от хората на планетата могат да споря, че някога в живота си са сънували осъзнато. Много по-малък процент обаче сънуват много често осъзнато. Като около 1% може да се каже, че едва ли не всеки ден имат осъзнати сънища. Аз също съм имал такива. Така, уместно да направим това сравнение, и то се прави в науката. Осъзнатото сънуване, обратното на осъзнатото сънуване по-скоро, е както да кажем при шизофрения и психоза, човек губи представа за реалността. Тоест той се озовава в един момент по някакви механизми в нещо като сън. Той няма метакогниция, няма възприемане за тук и сега и може да халюцинира и да възприема неща, които той смята за реални, но на практика не са. Това е което се случва по време на сън. Когато се появи метакогницията, тези неща се възприемат и какво изчезват. Какво е това метакогниция? Това е възприемането за тук и сега. Това, че аз в момента знам, че съм тук в вашето студио и давам интервю. Разбирате? Mm-hmm. Или това, че вие осъзнавате, че сте тук и нали, сте на работа. Това нещо по време на сън го няма. Ние не осъзнаваме, че сънуваме. Нещо, което се случва в реално време. Нали, ние спейки. И осъзнатото сънуване се ползва за лечение, както, понеже нарочно дадох този пример, както при шизофрения, за да се намали този стрес от психозата, така и да кажем при кошмарни разстройства на съня, където събуждайки се в един кошмар, т.е. осъзнавайки, че ние сънуваме кошмар, негативното настроение от него изчезва, защото ние вече осъзнаваме, че сме в една нереална, така да се каже, среда. И това се използва и като вид лечение. Освен това е интересен факт и също така в проучвания изучаван, че осъзнатото сънуване подобрява моторните свойства и качества на човек. Например, ако аз сънувам осъзнато, че стрелям от тройката, да кажем съм баскетболист, когато се събудя, ще мога да стрелям от тройката много по-добре от човек, който нали, също е баскетболист, но не съзнува осъзнато. Смисъл, добре, правили как го обяснява науката това? По какъв начин това е възможно? Няма обяснение за това нещо, но може да се предполага, че е свързано с някакъв вид подобряване на моторните връзки вътре в мозъка. Тоест, естествено, че примерно това дали аз мога да стрелям добре от тройката не е само една такава пътека в моята нервна система. Тя е интеграция на много сигнали и много информация и подобреното така комуникиране между тези центрове и интерпретация на тия сигнали води до по-добро качество на моите умения. Нали? Сънят е, по принцип, има определена структура. Общо взето, откакто се изследва съня, т.е. така се започва да се изследва на съня, когато се правят електроенцефалографски записи, по време на съня се вижда, че има няколко стадия. Най-общо имаме нерем сън, т.е. стадии без бързи очни движения и стадии с бързи очни движения, като този, който няма бързи очни движения, първи, втори и трети стадии. Вярно ли е това, че когато сънуваме с тези бързи очни движения, т.е. дълбокото сънуване, и тогава се произвеждат съновиденията? Това достатъчно ли е, за да кажем, че сме се наспали? Тази теория идва още от 57-ма година, от бащите, може да кажем, на сонологията, Уилям Демент и Натаниел Клейтман. Те изказват тази хипотеза, която, изучавайки стадиите на съня, забелязва, че когато будят пациентите си от рем съня, те в много по-голям процент от случаите си припомнят своите сънища и според тях те изказват тази хипотеза, че човек сънува в рем стадия на съня. Това последствие се отхвърля. Човек сънува и в нерем стадия. Съдържанието на сънищата е различно. В рем стадия на съня, сънищата са по-сюжетни, и реалистични, и сюрреалистични.
по-натоварени емоционално, докато в нерем стадия на съня те използват по-често така по-скорошна информация, по-объркани са, нямат някакъв точен сюжет. Най-общо може да се диференцират по тези двата начина. Ако съответно се будим и си спомняме сънищата си, може до някъде да спекулираме, че имаме някакъв рем сън и че се будиме общо взето така, че имаме добра структура на съня, защото сме се наспали. Спомняйки си сънищата си, може да предполагаме, че сме стигнали до рем съня и сме поне завършили един пълен цикъл по време на сън, което предполага някакъв здрав сън и хубава структура. А понякога това може да са 10-15 минути. Може и да са така, особено ако сме натрупали голям дефицит на сън, където малко стадиите на съня се обръщат и може да започнем с рем сън. Наваксва ли се сън? Ами, общо взето, може много бързо да не е право пропорционална зависимост. Ако сме изгубили 4 часа, да спим 4 часа, наваксва се бързо, стига да си дадем възможност час-два да си отспиме, когато имаме такава възможност. Може ли да поговорим за индианските капани за сънища, които вие ги подарявахте в да, центъра на София. Да, имахме една инициатива, наскоро, която беше много така интересна за мен, защото това, което говорихме тук и което е извадено от научната литература, се оказа на практика вярно. На въпроса ви, капаните за сънища са вид амулет индиански, който се предполага, че трябва да спира лошите сънища и да пропуска само хубавите. Няма научни доказателства, че това нещо работи. Интересно е, че индианците много сериозно са възприемали проблема с сънищата и дори са опитвали да ги контролират по този начин. Те са дошли някъде от Южна Америка, доколкото ми е известно. Масово се намират в момента. Аз също си ги изработвах сам тогава, така че не е и толкова трудно. Може да се намери информация в интернет как си ги правим и сами. Това е интересно. Да, но е нещо положително, което аз не бих така отхвърлил с лека ръка, макар че му нямам доверие като цяло. Добре, има колебания. Последен въпрос, колко часа е нормално човек да спи и за колко часа се наспива? Кой е минимума? Има хора, които имат нужда от 10 часа сън на възраст между 25 и 50 години, такива, които имат нужда от 4 часа сън. Им е достатъчно. Общо взето, ако нямаме някакъв вид нарушение на функционирането си през деня, може да спиме и 3 часа, и 4 часа, и това да не е проблем за организма като цяло. Много ви благодаря за този разговор. Аз благодаря. От сън спомен има, въпреки всеобщото схващане за обратното. Някои хора помнят преживяното, други забравят по-бързо. Чрез съня получаваме сила от неизвестен източник. Кой е той, е въпрос на хиляди години. Едно обаче е ясно. Добрият сън е много важен за човека, затова спете спокойно и се наслаждавайте.